Казвали са ти, че мамутите са изчезнали преди хиляди години. Истината е, че това не е напълно вярно. Някои от тях са живели много по-късно, отколкото си мислиш. И днес науката се опитва да направи нещо още по-шокиращо. Помниш ли как ти казваха в училище за мамутите? Че са живели и после са изчезнали отдавна. Край на историята. Преминаваме към динозаврите. Почти нищо от това не е вярно. Не е преувеличение. Не е опростяване за деца. Не е вярно. Мамутите не са изчезнали тогава, когато ти е било казано. Не са измрели така, както си мислиш. И е възможно един ден отново да ходят по земята. Но най-странното е друго. Знаем това от десетилетия. И въпреки това продължаваме да разказваме на децата същата история за ледниковата епоха. Защо? Започваме с един прост факт, който променя всичко. Кога мислиш, че са изчезнали мамутите? Повечето хора отговарят преди около 10 000 години, когато ледниковата епоха приключва. Логично, но грешно. Преди около 3700 години на остров Врангел, малко парче земя в Северния ледовит океан, на около 200 км от Чукотка, все още е живяло стадо мамути. Нека го поставим в контекст. Преди 3700 години Рамзес II все още не е роден. Троянската война се случва приблизително по същото време. В Месопотамия вече има градове, писменост, търговия и в същия този момент, някъде в Арктика, мамути все още вървят през снега. Това не е грешка. През 1993 година руският палеонтолог Сергей Вартанян публикува резултати от радиовъглеродно датиране на кости от остров Врангел. Резултатът е ясен. Последните мамути са живели преди около 4000 години. Това откритие преобръща всичко, но учебниците не се променят. Представи си картина. Остров Врангел. Август. Температура около 4 до 6 градуса. Вятърът носи мирис на сол и мъх. И през тундрата бавно се движи малко стадо. Същества с дълга козина и извити бивни. Това не е далечно минало. Това е почти вчера. Но как са оцелели? Преди около 12 000 години ледниковата епоха приключва. Морското ниво се покачва. Мамутите от континента започват да изчезват. Заради лов, климат и липса на храна. Но малка група остава изолирана. Остров Врангел се отделя от континента и мамутите остават там. Без хора, без хищници, с достатъчно храна през лятото. Те не просто оцеляват, те се променят, стават по-малки. Класически ефект на островното джуджество, когато големи животни намаляват размерите си заради ограничени ресурси. Те еволюират пред очите на геоложкото време. Но защо изчезват накрая? Тук няма ясен отговор. Популацията е малка, само няколко стотин. Генетичното разнообразие намалява. Една тежка зима, ледена буря или липса на храна може да ги унищожи. Или хората. Първите следи от човешко присъствие на острова съвпадат с края им. Случайност или не, не знаем, но знаем нещо друго. Знаем това от десетилетия. И продължаваме да учим децата на старата версия. Може би защото истината е по-сложна. А сега става още по-интересно. През 2013 година в Якутия експедиция открива замръзнал мамут на около 10 000 години. И при разреза започва да изтича течност. Тъмна, гъста, кръв. Нещо, което не би трябвало да съществува след толкова време. Но е там. Анализът потвърждава, това е запазен хемоглобин. Възможно е благодарение на изключително бързо замръзване. Това означава едно. Органични молекули могат да се запазят хиляди години. А това води до друг въпрос. Може ли мамутът да бъде върнат? Днес това вече не е фантастика. Генетикът. Джордж Чърч от Харвард работи върху това от години. Чрез редактиране на генома, той вмъква гени на мамут в ДНК на азиатски слон. Защо слон? Защото е най-близкият му роднина. Геномите им съвпадат почти напълно. До 2023 година учените вече създават клетки със свойства на мамут. Това не е животно, но е началото. Защо? Нямам предвид защо да се харчат толкова пари. Имам предвид нещо друго. Защо да върнем мамута в свят, който вече не е същият? Джордж Чърч има отговор. Той казва, че мамутите са били ключов елемент от арктическите екосистеми. С огромните си крака те са тъпчели снега. И колкото и странно да звучи, това е охлаждало почвата. Снегът
е добър изолатор. Когато мамутите минавали през него и го уплътнявали, студеният въздух прониквал по-дълбоко и запазвал вечната замръзналост. Без мамути снегът остава рохкав. Той задържа топлината. Вечната замръзналост се топи. А когато тя се топи, в атмосферата се освобождава метан. Метанът е парников газ, десетки пъти по-мощен от въглеродния диоксид. По тази логика, мамутът не е музеен експонат. Той е инструмент за климатично инженерство. Това може да е една от най-умните идеи, които някога си чувал. Или една от най-безумните. Може би и двете едновременно. Но сега идва частта, която прави цялата история още по-зловеща. Не възкресяването на мамута, не генетиката, а това, което се е случило с последните мамути. През 2021 година в списанието Current Biology е публикувано изследване, в което учени анализират геномите на последните мамути от остров Врангел. Те извличат ДНК фрагменти от кости, сравняват ги с по-ранни популации и откриват нещо тревожно. Геномът на последните мамути е бил счупен. Необразно. Буквално. Учените откриват натрупани мутации в гени, свързани с обонянието, социалното поведение и развитието на вида. Популацията е била твърде малка. Твърде дълго време. Инбридингът е натрупвал грешки в ДНК с всяко поколение. Все едно копираш. Документ на лош фотокопир и всяко следващо копие се прави от предишното. Всеки път качеството става малко по-лошо. Последните мамути от Врангел вероятно вече не са можели да усещат миризми нормално. Вероятно са намирали по-трудно храна. Може би са се размножавали по-трудно. Те са били обречени още преди да изчезнат. Палеогенетиците описват това като геномно забавяне. Март 2025 година. Далас, Тексас. Лабораторията на Colossal Biosciences. Не, мазе на ентусиасти, не гараж на стартъп, а сериозна научна институция с бюджет от стотици милиони долари и екип от генетици на световно ниво. Те публикуват резултатите от експеримент. И резултатът е жив. Пред камерата стои обикновена лабораторна мишка. До нея има друга. Същата възраст, същият вид. Отгледана при същите условия, но изглежда различно. Дълга, вълниста, златисто-кафява козина, навити мустачки, пухкава топка. Това не е порода. Това е резултат от едновременно редактиране на 7 гена. Гени, свързани с растежа на козината, нейната текстура, плътност и цвят. Учените ги идентифицират, след като анализират 59 генома на мамути. С други думи, те прочитат инструкциите за мамутска козина, намират подобни части в генома на мишката и ги пренаписват. Мишката е жива, здрава и пухкава. Това не е мамут, но е доказателство, че методът работи. Че гените, които са правили мамута мамут, могат да бъдат открити, извлечени от древна ДНК и накарани да работят в жив организъм. Все едно намираш чертежи на двигател, който не е съществувал от 4000 години. Разбираш как работи. Изглобяваш малък работещ модел. Двигателят запалва. Следващата стъпка е различен мащаб. Същата логика. Друг материал. Азиатски слон. Компанията обявява цел за 2027-2028 година. Оптимистично. Всички го признават, включително самите учени. Бременността на слона продължава 22 месеца. Има биология, която не може да бъде ускорена нито с пари, нито с ентусиазъм. Но посоката е избрана. Методът работи. И хората, които го правят, не са фантасти. Това са Джордж Чърч от Харвард и Бет Шапиро, един от водещите световни експерти по древна ДНК. Дали ще успеят, не знаем. Но за първи път от 4000 години въпросът вече не е дали е възможно по принцип. И точно тук историята за мамутите спира да бъде история за мамути. Защото докато учените в Далас работят върху възстановяването на вид, който вече е изчезнал, други наблюдават как живи видове преминават през същото препятствие точно сега. Амурски тигър, суматрански носорог, калифорнийски кондор, черен носорог, вакита, малка морска свиня в Калифорнийския залив, от която според последните оценки са останали по-малко от 10 индивида. Всички те преминават през това, което биолозите наричат генетично тясно гърло. Моментът, в който популацията се свива до критично малък брой. И дори, ако по-късно бъде възстановена числено, в генома вече са се натрупали грешки. Мамутите от остров Врангел не са просто история от миналото.
Те са предупреждение за настоящето. Вакита. Запомни тази дума. Малка морска свиня, която живее само на едно място на Земята, в северната част на Калифорнийския залив, край бреговете на Мексико. Зона по-малка от някои градове. Днес са останали между 5 и 13. Никой не може да каже точно. Последната експедиция през 2023 година претърсва залива с дронове и акустични сензори. Открити са между 10 и 13. И това е добра новина, защото можеше да са по-малко. Те не умират, защото някой ги ловува нарочно. Умират, защото се заплитат в мрежи, поставени за друга риба – тотуаба. Нейният плавателен мехур е високо ценен в традиционната китайска медицина. Вакита е случайна жертва на чужд трафик, съпътстваща щета. Това не е природно бедствие, това е бюрокрация. Мексиканското правителство обявява защитена зона. На рибарите е забранено да влизат там, но те влизат. Мрежите се поставят, вакитите умират. И сега се върни към мамутите от Врангел. Малка популация, изолирана територия. Всяко поколение носи малко повече грешки в генома. После идва една лоша зима. Или хора с мрежи. И всичко приключва. Разликата между мамутите от остров Врангел и вакитата от Калифорнийския залив е около 4000 години и няколко хиляди километра. Но механизмът е същият. Суматранският носорог. Останали са по-малко от 50 на цялата планета. По-малко от 50. Когато едно раждане е световна сензация, това означава само едно. Популацията вече е толкова малка, че всяко ново малко е статистически значимо. Това не е просто радост. Това е тревожен сигнал. Обвит в радост. В генетиката това означава, че разнообразието е унищожено. Имунитетът е уеднаквен. Устойчивостта към болести е намалена. Способността за адаптация е подкопана. И дори ако популацията бъде възстановена числено, генетичната щета вече е нанесена. Тя ще се натрупва тихо, незабелязано. Поколение след поколение. Значи мамутите не са изчезнали преди 10 000 години. Последните са ходили по земята преди 3700 години. Когато хората вече са строили пирамиди и са писали закони. Замръзнали трупове са се запазили във вечната замръзналост с толкова непокътнати тъкани, че от тях е изтичала кръв хиляди години след смъртта. Днес генетиците буквално пренаписват генома на слона, като вмъкват в него гени на мамут, свързани с устойчивост на студ. И не го правят за показност, а защото виждат в това възможен инструмент срещу климатичните промени. И в същото време, последните мамути вече са носили разрушението вътре в себе си. Геномът им е бил счупен, докато още са били живи. Те са били живи и едновременно вече изчезващи. Това променя начина, по който мислим за изчезването. Изчезването не е момент, то е процес. Дълъг, тих, невидим отвън. Първо нещо се чупи вътре, после отвън и накрая ние намираме костите и казваме: изчезнали са. Сякаш се е случило в един ден, но не е така. Сега погледни през прозореца. Колко видове минават през това днес? Колко геноми вече натрупват грешки? Колко живи същества сега са живи? И едновременно вече носят собствената си присъда? Не знаем. И може би това е най-страшното в цялата история. Не, че мамутите са изчезнали, а че са ни предупредили. Но ние не сме ги чули, защото сме мислели, че това е история за миналото. Историята на мамутите не е просто разказ за изчезнал вид. Тя е предупреждение за природата, за науката и за нас. Защото понякога изчезването започва много преди последният представител да падне на Земята. Понякога то вече е записано в самата ДНК. Напишете в коментарите, трябва ли човекът да върне мамута обратно. Ако това видео ви е било интересно, абонирайте се, натиснете камбанката и го споделете, за да достигне до повече хора.